Добре, няма никаква жертва, сега ще жанем на господин на Сиси, плаче, я им Сиси. Тя ми е приятелка без това. Номер е грешен. Сиси ми даде този номер, ама той ми е стар, май. Ще звъня на пана Мариан Джилиев. Боса! Боса! Марианчо, искаш ли у нас? Абе, казах ти не мога да играм, чули? Що? Това ти не ме пуска. А утре? Ще видя, айде. И сега... Сега ще звънем на тренер. Паче ще звънем да видим какво ще стане. Ще Това пан само изключен телефона. И ще се обада на тихон мижанка в 10 минути. Павката буклеши работата. Чакайте хора само да намеря Чичунаско. Той ще избеди по телефона. Абонатът говори. Той пък говори, он е за да сключва. Малко. И... Ура, ще снимам малко. Видно. И... Сега да видя номер. И... Хора ще направим базик по телефон. Аре тук от контактите си избра някой. Кой? Ради. Той има от контактите ми е приятел на добре. Да, неговия телефон е изключен. А па на кой да звънна, не знам. Ще звънна на Ванесо. Еко прави, ако нищо не е изключен телефон, ще се... И сега... Не, 2 от мен. Ако е хръща, клипите, пелци нагоре.